Здравейте, казвам се Красимира Чакалова и съм сътрудник в компанията Olympic Idea. Със сигурност не сте подготвени за това, което ще чуете днес. Може би ви се случва някой приятел да ви изпрати линк и сърфирайки си интернет да попаднете случайно на някой пост, който говори за голяма възможност да развиете собствен бизнес или за доходи чрез интернет. Ако сте човек търсиш голямата възможност, ви предлагам да проследите внимателно това видео. Преди това обаче се уверете, че сте някъде, където няма да ви притесняват. Изключете телефона, направете си кафе и се концентрирайте. Най-вероятно, това, което ще чуете, да е едно от най-важните неща, които сте чували през живота си. Ако сега нямате 30 свободни минути, натиснете пауза и го оставете за по-късно. Това, за което ще говорим, е ново в тази област и сме сред първите в България, но и в света, които знаем за него. В момента се намираме на кота 0, на може би най-голямата възможност, дадена някога на обикновения човек и е в ръцете на всеки един от нас да се възползва от нея. Преди да започнем, искам да ви кажа, че разбирам напълно, ако съществува недоверие от ваша страна, тъй като не се познаваме лично. Да ви разясня само, че това, за което ще говорим, колкото и славолюбиво да ви се стори първоначално, доказателствата ще ги видите накрая, кликвайки на бутона продължение. Така или иначе, целта на това видео не е да ви убеди в нещо. Целта му не е дори да ви накара да вземете решение за нещо. Единствената ми цел е да ви обясня всичко подробно, така че сами да решите дали искате да проучите това, за което ще говорим, така че да можете да създадете собствено мнение. Също така, бих искал да ви помоля да не кликвате на бутона продължение, преди да сме стигнали до края. Идеята, за която говорим, продава това, което експертите наричат перфектен продукт и се разпространява в областта на интернет маркетинг и мобилни приложения. Но нека започнем от начало. В търговията перфектният продукт е нещо, което теоретично всеки го иска. Нещо, за което няма да има отрицателни мнения от страна на потребителя. Нещо, на което всеки, независимо националност, финансово положение, приятел и така нататък, би казал да. Колкото и невероятно да звучи, има такъв продукт. И даже не е нещо ново. Съществува, откакто съществува и търговията. Просто днес новите технологии дават възможност да бъде по-добре организирано и правилно насърчено. Перфектният продукт са намаленията, отстъпките. Тоест, по-добра цена за нещо, което така или иначе ще купя, за нещо, което така или иначе искам и избирам. Разликата е, че ще платя по-малко за това, което ще купя на продажната му стойност. Намаленията, както казахме, ги е имало винаги. Развитието на технологиите обаче и най-вече на интернет ги е направил огромна бизнес възможност. Днес има хиляди сайтове с отстъпки в цените по целия свят, стойността на които много често е милиони или дори милиарди долари. Тези сайтове организират и обединяват потребителите, които търсят по-добри цени и фирми, които искат да се отърват от наличностите си. Това, което правим, има някои общи черти, но и една огромна разлика с всички тези сайтове. Наскоро в Америка бе създадена една от най-модерните платформи, които съществуват днес. Тази платформа свързва потребителите с фирмите, но не е с преходен характер, не е за освобождаване от запасите. Целта е да създаде дългосрочни отношения на доверие между потребителите и малкия и среден бизнес. И тези отношения на доверие се постигат както следва. Членовете, освен с достъп до сделки, които са навсякъде, придобиват и една постоянна отстъпка за всички продукти на фирмата. Тоест, потребителите получават титла привилегировани, умни потребители и плащат по-малко всеки път, когато посетят магазина, с който си сътрудничат. Това води до облаги и за предприемачите, които от една страна печелят по-малко от даден продукт, от друга страна обаче печелят повече и по-лоялни клиенти, които от своя страна ги награждават с предпочитанията си. Определението на ситуацията е печелиш-печеля. Нека разгледаме накратко модела от гледна точка на малкия и среден бизнес. Малкият и среден бизнес в повечето страни по света, но и в България, гледа как оборотът намалява. По-голямата част от тях осъзнават, че играта вече се играе в интернет, но не разполага с технически познания или голяма сума, за да създадат уебсайт или собствен онлайн магазин. Също така разбират, че дори да вложат 1000 евро за онлайн магазин, това няма да им донесе желаните резултати, ако не продължат да влагат 1000 евро за реклама в интернет и в крайна сметка някой посещава техният онлайн магазин.
Компанията дава на малкият и среден бизнес това, от което се нуждае, за да оцелее, но и за да наделее в дигиталната епоха. Тези фирми, които участват, придобиват своя собствена интернет страница, собствен e-shop на високо ниво и най-важното – реклама в интернет. Може да получи всичко това на невероятната цена от 120 евро. За 120 евро бизнесменът придобива свой собствен динамичен уебсайт, който дори да няма технически познания, може и сам да контролира. Качествен онлайн магазин, в който ако иска, може всеки ден да качва и сваля продукти, да променя цените и така нататък. А също така придобива и правото да предлагат отстъпки, чрез тях да рекламира безплатно, без никакво допълнително заплащане на потребителите, с които си сътрудничи. Тези възможности другаде ще струват 1000 евро. Тук струва само 120 евро, не на месец, 120 евро годишно. И компанията не удържа никакъв процент от печалбата на професионалиста. Компанията му дава всичко и няма да печели нищо повече от 10 евро на месец, каквито и приходи да има, колкото и клиенти да спечели. Ясно е, че търговският пакет е създаден по такъв начин, че да присъедини хиляди, десетки хиляди фирми в световен мащаб. Колкото повече фирми се обединят, на толкова повече намаления ще се насладят потребителите, толкова повече спестени пари от домакинствата, толкова повече се посилва малкият и среден бизнес във всяка държава. Компанията е американска, но моделът е направен така, че да бъде съвместим с всяка държава, с всеки регион и да бъде от полза и на професионалистите, и на потребителите във всяка страна. Потребителите сега и нашата възможност. Потребителите придобиват членска карта за отстъпка. Картата струва $28, т.е. около 20 евро. Очевидно е, че ценообразуването е в долари. С тази карта получават достъп до всички намаления, предлагани по цял свят. От намалението, предлагано от кварталния бакалин, до отстъпката, предложена от електронната книжарница от другата страна на света. С тази карта ставаме привилегировани потребители навсякъде и във всичко. Въпреки че програмата стартира на 15 януари 2014 година в цял свят, само в Гърция вече участват над 1000 фирми. Само в Гърция имаме достъп до намаление на медицински услуги, храна, забавление, почивка, пътуване, подаръци, украса, а още не сме започнали. В същото време, с възможността да спестим пари, придобиваме, ако искаме, възможност за привличане на странични доходи. Обикновените членове имат правото да препоръчат платформата и на други потребители, но и на бизнесмени, и да спечелят пари от техните препоръки. Тук е мястото да отбележа нещо за препоръките. Преди години методът на препоръките бе често използван от фирми, продаващи козметика, сапуни и така нататък, и споменавайки препоръки, имахме предвид да тичаме след роднини приятели, за да им продадем своите продукти. Днес обаче знаем, че гигантите, родили се в интернет, бяха създадени въз основа на изключителния метод на препоръките – лични или електронни. Facebook, Google, Groupon, YouTube, Twitter и много други са вече толкова добре познати и струват милиарди долари, а не са били рекламирани никога. Или за да бъдем по-точни, никога не са плащали за реклама, защото наред с всичко друго ги рекламираме всички ние, абсолютно безплатно. Каним наши приятели да направят акаунт в социалните мрежи, изпращаме видеоклипове от YouTube и без да го осъзнаем, препоръчваме от нашия компютър най-често компании, които стават по-богати за наша сметка. Значи, членовете на сайта могат да препоръчват фирми. Казахме, че една фирма, за да започне, трябва да плати 120 евро или $160. Членът на платформата, който я е препоръчал, печели до 100 евро от тази фирма. Тоест, някой, който започва днес и който през следващия месец препоръча 10 фирми навсякъде по света, не говорим само за неговия град или държава, не говорим само за магазините, които ще посети, разхождайки се, ще спечели 1000 евро. Печелим до 100 евро за всеки магазин, който започва от нашия собствен линк, независимо къде се намира фирмата. Всеки линк се създава автоматично за нас от момента, в който станем членове на сайта. Фактът, че можем да препоръчаме фирми, е нещо повече от просто един начин да се печелят пари. По същество, получаваме правото да конфигурираме продукта. Ако преценим, че в нашия район липсва някакъв вид бизнес, може да го добавим.
Но ако мислим по-мащабно, по този начин решаваме проблема с несъвместимостта между пазарите. Едни нужди имат американците, други германците, други гърците, други българите и така нататък. Продуктът, т.е. карта за отстъпка, предлага всички неща във всяка област, в зависимост от нуждите на региона. Така продуктът е подходящ за всяко едно място, пригоден за всяко местно население, тъй като е създаден от самите потребители. Приходи от препоръки на потребителите. Начинът, по който се печелят доходи от препоръките на потребителите, е малко по-сложен, още по-печеливш и сега няма да го анализираме напълно. Подробна информация чрез кликване върху бутона продължение. Ще разгледаме само няколко точки от икономическия план. Първо, въвеждайки 3 души, спираме да плащаме абонамент. Ако само 3 души от целия свят научат за идеята от нас или чрез нашият линк и станат членове, нашата такса се покрива от собствената ни печалба. Има твърде много хора, които са направили 3 препоръки в рамките на няколко дни. Тези хора по същество никога повече няма да плащат абонамент. Второ, за всеки член след 3-та, 4-та, 5-та, 6-та и така нататък препоръка, нашите доходи се увеличават с $7 на месец. Доходите, които получаваме от членовете, не са еднократни, както при печалбите от магазините. Те са постоянни всеки месец и работата, която вършим всеки месец, се добавя към работата от предишния, в резултат на което нашите доходи се увеличават. И по този начин в началото на всеки месец не започваме от нулата. Трето, използваме една новаторска формула 3x8 матрикс. Матрицата се развива както следва. Към нас директно могат да се присъединят само 3 души, останалите се присъединяват към вече съществуващите. Така че ако ние сме препоръчали 12 човека, към нас се свързват само 3 и нашите 3 ще получат по 3. Този начин на растеж създава огромен потенциал. Дори някой, който не въвежда лица, в дългосрочен план създава група. Това вероятно се случва поради факта, че групата продължава да расте. Бонуса на матрикса е следния. За всеки потребител, който се намира в матрицата, получаваме по $1 всеки месец. Независимо от това, кой го е препоръчал, независимо дали сме го препоръчали ние, независимо дали са го препоръчали тези, които сме препоръчали ние, независимо дори ако са го препоръчали членовете, съществуващи преди нас. Във всеки случай, заради матрикс, печелим по $1 за всеки човек, намира се под нас до 5-то ниво, дори и ако не сме дали нито една препоръка. Четвърто, 6-то, 7-то и 8-то ниво се отключват очевидно за тези, които дават препоръки. Ето, този $1 е само върхът на айсберга. Има възможност да се удвои четворно, в зависимост от броя на личните препоръки, които правим. Следователно, когато правим лични препоръки, освен че печелим $7, печелим 2 пъти, 3 пъти, дори 4 пъти повече от всички потребители, които са станали членове чрез нас. Подробна информация за всички бонуси ще намерите в края на видеото, кликвайки върху бутона продължение. 6. Матчинг бонус. Матчинг бонуса е следният. Получаваме до 50% от приходите, които са се натрупали от матрикс. Всички тези, които ние лично сме препоръчали. Не говорим за трети лица, които са пряко свързани с нас. Говорим за всяка препоръка, направена от нас, от всяка точка на света. Ако печели пари от матрикс, т.е. приема хора в групата му, дори ако той същият не е препоръчал нито един човек, дори ако ние или някой друг е поставил хора в групата му, той печели матрикс бонус, а ние матчинг бонус. Съвсем ясно е, че повечето пари се натрупват в основа на матчинг бонус, т.е. един бонус, от който, за да спечелим, трябва първо да помогнем на другите да спечелят пари първи. И това е една голяма част от възможността, която ни се предоставя, и на това се базира нашата сила – да печелим пари, помагайки на другите да печелят пари, което означава, че успелите в тази платформа имат интерес да помагат на новите партньори. Поради същата причина предоставяме и всякакъв вид безплатно обучение за членовете на нашата група.
както и да реши някой да се развива чрез интернет, чрез роднини, приятели или по какъвто и да е друг начин, ще получи помощ, за да продължи. Планът се развива в голяма дълбочина, от титли, които включват нива, до бонус, лек автомобил. Но както споменахме по-рано, сега няма да осъждаме всичко това. Завършвайки, да обясним какво е Cut Day. Кликвайки на бутона продължение се показва тази форма. С попълването й, това може да го направите и сега, се случват две неща. На първо място, създаваме за вас един временен бак-офис. По този начин може да изследвате каквото искате отвътре, да проучите компанията, да се информирате подробно за финансовия план, да видите темпото на растеж и така нататък. Второто нещо, което се случва, е, че за вас се ангажира едно място в Matrix. Това място, което е запазено за вас, го държите до вторник или петък вечер, в зависимост от това, кога гледате това видео. С други думи, това означава, че ако някой стане член и завърши регистрацията си под вас и вие решите да започнете, след него ще запазите позицията си над или преди него. Ако до тогава не завършите регистрацията си, губите позицията си и хората, които щяха да бъдат във вашата група, ви изпреварват и по този начин им давате възможност да печелят от вас, вместо вие от тях. В общи линии, началото е от тези неща, които ако трябва да станат, по-добре е да стане веднага, за да сте колкото е възможно по-високо в Matrix. Ако след проучването, което ще направите, сте готови да започнете, кликнете върху връзката, където пише Join и изберете един от възможните начини. А сега кликнете върху бутона продължение, за да ангажирате вашето място. Тези, които в крайна сметка са решили да започнат, имат възможността да изберат един от двата пакета. Годишен пакет, който е насочен към тези, които са решили да се занимават професионално. Струва 240 евро и по същество е предплатен абонамент за една година. И 3-месечният пробен пакет, който струва около 60 евро и дава възможност на всеки да започне. И така, кликнете върху бутона продължение, така че да запасите своето място и да се създаде вашият електронен офис.